Здравейте, аз съм Пламен и започва втората част от новата им поредица Minecraft Survival, част 2. Също така реших как да се казва света ми. Реших да го направя на Planet Survival, вместо на Welcome World. Смятам. Също така вчера вечерта поиграх. И влязах в доста пещери, намерих доста айрон. Здравейте. Доста си поиграх вчера, за да намеря толкова айрон. Също така не можах обаче да вляза в една от пещерите. Не можах да вляза в една от пещерите, защото беше много дълбоко. Сега целта ми е да намеря... диаманти, които си малко трудно ще се случи, защото диаманти са много рядко срещани. Но сега ще се опитаме да намерим диаманти. Също така вчера вечерта се опитах да направя също така и портал към края, обаче неуспешен опит. Защото ми трябва първо дъмакирка, за което следователно ми трябва диаманти. Опа, на къде съм тръгнал? Трябва да си взема толчове. Доста си поиграх вчера обаче. Събрах доста айрон. Той къде? Той е бил в мене. Ето, 43 желязни килчета. И... направих си кофа с вода. В случай, че намеря лава, ще я взема. В случай, че намеря лава, защото така ще получи обсидиан. И след като намеря дъма, ще се направя портал към края, защото вече имам пълен сет айрон. И съм подготвен за да вляза. Ще се спамват доста... Там ще се спамват по принцип зомби прасета, които са доста силнички. И най-интересното е, че не умират в лавата. Ето тук се пробвах тук няма лава, поради причината, защото се пробвах да направя... портал към ада, обаче не успях. Успях да направя само едно купче. Ето тук. Ето тук. Трябват ми още 8 обаче. Сега ще се оборудваме и ще влезем, защото вчера огледах пещерата и изглежда доста дълбока, не виждам дъното. Ще се взема малко храна. Също така само секунда да вляза в настройките, времето, така. Също така съм го пуснал на трудно, на хард, за да бъде по-интересно и да съм изправен пред предизвикателство. Посъбрах тук пшеница, за да имам храна. Също имам преостатъчни. Вчера трябваше да премонтирам селото, защото цялото почти го виждах. Тук се опитах да експериментирам с двама вилиджери. Защото когато са двама, закопах ги тук да не излизат, защото могат да се създадат, могат да се размножават. Обаче вътре трябва да се сложат за тази цел врати. Аз съм сложил само една, обаче трябва повечко. И по този начин ще се размножат. Съм ги оставил там. И така, тук ми XP. Също така съм осветил с торчове почти цялото село, с надеждата да ни идват много зомбита, скелети и крипъри.
Само да проверя къде можех... Също там има една пещеричка. Вчера влизах, обаче няма нищо. Няма, освен малко кол. В момента търся оная голямата пещера, за която ви говоря. Ето тук крипърите грифнаха селото. Даже и тук грифнаха, обаче аз го запълних, доколкото можах. И така. Тази доколко не съм запълнил, но ще го направя вече по-късно. Също така забравих да ви кажа, че се направих легло, което е доста хубаво. Намерих овсе кози и сега да се направя леглоце. Сега ще си легнем. Обаче има чудовища на овсе. Ще ги поиздираме. Сега да си легнем. Не, още има зомбита и ги чувам дори. Да, ето. Ето там има. Тук трябва... ще се не съм меча. Ще прибера. Ще се оттегля за сега. За да се направя един Iron меч. Ако имам, да, имам пръчка. И сега ще се направя Iron меч. Доста важен. Ще оставя Iron тук. В случай, че умра. Между другото, с тези маргаритки и цветенца, които събирах, се направих тук малка градинка. Обаче ще я реставрирам. Ето вижте, това зомби как е облечено в... има броня. Това е защото стоя в... колкото по-дълго стоите в света, толкова после стават чудовищата, в миналия епизод не се ви казах. Също така епизодите ми ще бъдат около 10-12. И така. Падна ми се стрели. Това е доста добре. Обаче вече няма смисъл да спа, защото гледам слънцето изгрява. Като хапна малко хляб. Няма друго. В момента търся. Ето... Вчера, вечерта също така слязох до селото. Ще избягам този път. И... имаше доста айрон. Точно тук намерих около 30 айрон в тая пещера, която продължаваше и надолу, обаче нямаше диаманти. Има отведи в... и никъде не има отведи всъщност. Обаче сега няма смисъл да слизаме, защото ще изгубим повече време. Исках да ви покажа. И също така не събирам кола, поради причината, че имам аз предостатъчно. И сега искам да намеря голямата... пещера, която дори дъното ни се виждаше и ми се стори доста интересна. Обаче първо нека да поизбия тук зомбитата. Много мразя скелетите. Зомби къщата. Беше интересно, това беше интересно доста. Сега ще се запътя към... Сега ще се запътя към пещерата, обаче проблемът е, че не виждам къде е. Мисля, че е натам. Осветих я с толчове, за да се вижда по-лесно. Доста поекспериментирах, обаче когато по-нататък, когато намеря дъма кирка, ще направя портал към
края. Портал към Ада, всъщност. Не това. Не тая пещера. В тази вчера също влизах. Обаче имаше само... Всъщност там имаше доста айрон в тази пещера. И доста кол, обаче кола не го обрах. Ето е голямата пещера, за която ви говорех. Слизал съм до тука. Надолу не съм продължавал. Виждам, че е доста дълбокичка. Тук влизах. Обаче пак ме отвежда до тук. Сега леко ще слезме. Ще осветявам. Опа. Така. Нещо се чува. Тук обаче продължава. Не. Ще продължа надолу. Тъй като е доста дълбоко. После не знам как ще се изкача. Обаче виждам айрон. Опа, паднах. Сега обаче ще се върна, за да взема айрона. Обаче нямам... Трябва да почупя малко тук, за да мога да се изкачвам. В случая айрона ми е много важен за сега. Защото с него повечето неща ще си ги правя. Ако ми се щупи бронята или като трябва да си направя меч. Само един. Лош късмет. Там нагоре. После не знам как ще се изкачвам, но ще намерим начин. Да видя какви са координатите всъщност. Но тук може пак да не отведе до бездънна. Ето. До никъде ни води, но ще се възползвам от тая пещеричка. С надеждата да намеря диаманти. В случай ще го направя следния начин. Бавно надолу. Торчове ще ми трябват. Ще ги преместя така. Опа! Натъкнахме се на айрон. Доста хубаво. Мисля, че сме доста надълбоко. Сложа едно купче тук и ще продължа да копая. Ще взем толчове. Сигурен съм, че сега сме доста надълбоко, мисля. Сме на доста дълбоко. Ето стигнахме края. Тук. Обаче това не исках да намирам аз. Тук ще преработя тази мина. Днеска вечерта може да седна и да я оправя. Да потърся нещо. Кирката ми... Опа, намерихме Cobblestone. Червения камък. Доста добре, мисля. Като цяло, в този клип ще го прекараме само като миньорстваме. В този клип най-много ще миньорстваме. Защото ми трябват повече ресурси. И така. Също така, когато играете Minecraft, най-ново ви трябва айрон.
Първо, защото е много добра броня. Опа, ще ми се кирката. И най-лошото е, че колкото повече са... най-важното е да осветявате наоколо. Това е... Защото крипърите, зомбитата, като дойдат, ще трябва да ги убивате по някакъв начин. Всъщност аз до тук ще спра с копаенето. Сега ще са... Но може и тук само да проверя дали ще намеря нещо, защото би трябвало тук да се намерят диаманти, защото съм до края на света. Но намерих айрон и каблстоун. И още айрон, доста добре. До тук ще спра обаче. Сега ще се върна горе. За да... Опа, падна. Опа, аз нямам храна. По-нататък, когато доста добре се развия, ще си направя портала, който много искам да го направя, защото ми е доста интересно. Сега ще се изкачваме така. Или не, ще направя нещо като пътечка, или по-скоро по такъв начин, по който... Не, всъщност ще се изкача направо нагоре, за да не губя време. Вече ще го оправя това, когато имам време, но на тук не съм ходил. Искам да разбера, ето там е изхода, обаче искам да разбера докъде водят тези пещери. Добре, че намирам айрон. Опа, чувам крипър. Мисля, че се натъкнахме на лава, но не съм сигурен. Да, натъкнахме се на лава. Той сигурно за един хит го убих. Лава, добре. Аз нося кофата с вода, за да мога да направя обсидиан. Но не се получи, както гледам. Не се получи, както си мислех. Не. Може би трябва лавата, може би трябва да взема лавата и с нея да направя обсидиана, като може би трябваше точно обратното да направя, но нищо не се знае. Много добре ще е, ако тук намеря дънжън, защото в дънжъна има спаунери, а където има спаунери има и честове и доста хубави неща се появяват там. Обаче ми свършиха факлите. Ще трябва да взема от тук една. Този паяк. О, не е крипър. Гъна. Обаче съм на малко сърца, затова ще взема да бягам. И ще се върна, защото не знам какво има по-нататъка. Но няма да рискувам, защото факлите ми свършиха. И смятам да се прибирам в селото. И доста добре, доста яка пещера е, защото
Опа, смрачала са, като гледам. Аз ще я ремонтирам, т.е. ще я оправя. И с повече ресурси ще вляза по-надълбоко. И с опита, с начина да намеря диаманти или мина. Ако се натъкна на мина, ще е доста яко, защото когато най-лесно се намира спаунери, ако намеря мина. Тя е доста малко трудно ще се намери. Малко изгрифах пещерата, ама нищо. Паднах. Малко изгрифах пещерата, но ще го оправя. Ще го оправя до следващия клип. Имам още един стак. Просто искам сега да се кача горе, защото храната ми... Тоест имам храна, обаче съм на малко сърца и ми свършиха факлите, толчовете. И смятам да се прибирам в селото. Обаче ще се върнем. Това, което исках да ви кажа е, че сега ще се опитам да... Сега искам да ви покажа как растат тревичките. Тоест, това е много лесно. Обаче, просто искам да ви покажа. Ако вие знаете, ще е много добре. Това е доста интересно. Много скоро разбрах за него. Ето това. Костен прах. Правят са като вземете поне 2 кокала ви трябва. Да, даже само един. И се получава. И имаме вече костен прах, който е много добър. Защото, примерно, тук се направи градинката. Но, ето, получава се само да ви покажа. Тук не може да се види хубаво, обаче ако е на чист терен, примерно да махнем това листа. Ето вижте сега. Ето. Пълно е с трева. Доста интересно е. Отскоро разбирам за него. И така. Скелети, много ги мразя. Ти да те смачкам ли искаш? Падна. Пукна. Добре, сега ще си обработя желязото, което намерих. И вече в следващия епизод... не тая къща, обърках се. В следващия епизод ще миньорстваме. Отново ще миньорстваме в този следващия епизод. В двата епизода ще поминьорстваме повече. Защото трябва да намерим диаманти. Ако аз не успея да намеря днес, след клипчето ще продължа да копая с надеждата да открия диаманти. Защото като намеря поне 3 диаманта, диамантина кирка взимам, си правя. После следващото, което трябва да направя е да намеря лава. И да смеся водата и лавата, за да се получи обсидиан. Събрали 9, влизам в ада. Там има много чудовища, обаче има и фортрес, което е много хубаво. Нещо като дънжъни са. И там, в тези дънжъни, има брадавица от ада, която като я взема, мога да си правя вече полфанти. И така, смятам да се развивам. Смятам да се развивам все повече и повече. И така. Сега отивам в... Опа, забрах да ги засадя. Така.
Много обаче се надявам да намеря мина, защото в мината, в изоставените мини под земята, там се откриват много такива, много спаунери на зомбита, на скелети, паяци, крипари. Ще е много добре, ако го намеря, защото в една мина може да има около 10 спаунера. Тоест не 10, обаче около 2-3 спаунера, обаче в текстовете да се крият много добри работи, че ако не е диаманти. Обаче най-много нагръдник или падат се в тези чествени нагръдници, дискове и седла от кони. Ами... Само да легна да поспа. Да. Оф, има чудовища. Ще сложа тук тези неща в честа. Ще избия зомбитата. Да скоча ли или да не скоча? Ай за Спарта! Спарта! Сега ги избия. Много ме е дофата. Гадни зомбита. Сега ще убие това. Сигурно се чуете как достигнах 31 ниво долу. Ами това е защото вчера се занимавах да копам и открих много чудовища и си качих нивото. Ето сега вече, заспявам. Също така бях се направил това легло на умъчехе. Бях си го направил вчера вечерта. Намерих овце, кози, направо прекусих целия World, за да ги намеря и да се направя легло най-сетне. И сега най-сетне ще прекарвам повече през деня, ще прекарвам повече време през деня, отколкото през нощта. И така. Да сложа айтемите. Така. Ами, мисля, че това е от мене. Беше ми приятно. Ще се видим в следващия епизод. Пишете своя коментар какво мислите за клипа и за останалите клипове, които ще направя скоро. Очаквайте. И мисля, че това е от мене. Довиждане.